Те ще започнат двубоя в опит за още един добър резултат за всеки един от своите отбори. Начало на срещата, начало на 15-я кръг в FBET Лига. Арда срещу Ботев Враца. За мен Виктор Пенев ще бъде удоволствие да бъда вашата компания в следващите около 2 часа. Първото нападение пък е за домакините Станислав Иванов в наказателното поле. Опит за центриране и добра намеса от страна на Деян Лозев. Мирослав Маринов отбелязал едно великолепно попадение в последния кръг при победата на Ботев Враца с 3-2 над Славия. Дошла след обрат, дошла след много драма и емоции и превърнала се в първа след завръщането на Христоянов начело на отбора. Центриране сега в наказателното поле, никакви проблеми за Федерико Бариус. Федерико Бариус със сигурност ще се надява ситуациите пред неговата врата днес да бъдат по-малко. Това обаче ще е трудна задача и за него, и за неговите съотборници, имайки предвид стойността и футболистите, с които разполага Арда. Първия го удар в срещата след настоятелните действия на Станислав Иванов. Александър Тунчев днес е с матч номер 80 начело на Арда във всички турнири. 64 срещи при първия му престой между юли 2022 и февруари 2024, 15 до момента. И днес юбилеен матч номер 80. 37 победи, 17 равенства и 25 поражения. В цялата кариера на Александър Тунчев като наставник на отбора от Кърджали. Преди двубоя Александър Тунчев изяви задоволството си от факта, че не трябва да се справя с кадрови проблеми. В последния момент обаче Джелал Хюсинов е отпаднал, по-точно казано, от групата на домакините заради вирусно заболяване. В състава на Ботев Враца също няма сериозни липси, така че и двата отбора в оптимални групи днес излизат един срещу друг в Кърджали. Първи случай, в който пък гостите могат да застрашат вратата на Анатолий Господинов. Александър Тунчев говори, че неговите футболисти трябва да направят така, че да не допускат много статични положения в този двубой, защото Ботев Враца може да набележи от подобни ситуации. Сега обаче защитата в небесно-синьо се справи. Йозаф Маринов връща топката около наказателното поле на домакините. Феликс Ебоа спечели високата топка с Бран Перея. Мирослав Маринов е един от героите в видеото, което и вие, уважаеми зрители, имахте възможността да наблюдавате преди този двубой. Той сподели и задоволството си от попадението, което реализира наистина страхотно в домакинството в миналия кръг. Като самият състезател определи колектива като най-важното, най-силното оръжие за отбора на Ботев Враца. Отбор на Ботев Враца, който е преминал през много, не само през този сезон, когато не се намира на добра позиция, не изглежда най-убедителен, но и през миналия, когато трябваше да се бори до последно за елитния си статут, запази го благодарение на сегашния си наставник, на определен отбор, който знае какво е да имаш футболисти, които да се подкрепят един друг, да играят като едно. Именно за това говори и Мирослав Маринов. Ново нападение за домакините, отново по левия фланг. Центриране, което бе блокирано. Опасността обаче продължава. Ново подаване към наказателното поле. Отново топка, която е изчистена. Начални минути, в които домакините се опитват да установят натиск спрямо съперника. Александър Тунчев определи този двубой с Ботев Враца като среща, в която не трябва да има подценяване срещу един съперник, който е неудобен за отбора на Арда. Емил Вячки с пробив, който обаче завърши, можем да кажем, безславно.
Деян Лозев получи топката на десния фланг. Сега се включва и в нападението. Загубено притежание обаче от неговите съотборници. Деян Лозев иначе се завръща срещу бившия си клуб. Той прекара цели 7 сезона в отбора на Арда. Непоследователни, но за последно през миналия сезон бе част от тима, записвайки 29 участия в шампионата. Общо 140 на брой, иначе премина във Враца с свободен трансфер. Феликс Ебоа представящ се добре в дефанзивен план, сега обаче загуби топката в центъра на терена. Брайан Перея с хубав шпагат, но след това с по-силно от необходимото подаване към Мартин Смоленски, който в още един двубой стартира като титуляр и го прави по крилото малко по-високо по терена, след като свикнахме да виждаме Смоленски и в центъра като опорен полузащитник. Сега на по-различна позиция, но такава, която не би трябвало да създава проблеми за Смоленски. Чинон Солфор разменя подаване с съотборник, след това обаче допуска странна грешка. Отеврат обаче не се възползва от отнетата топка, нещо, което не се хареса и на Христо Янев. А след успеха над Славия, наставника сподели, че се надява победата срещу Славия, която той определи като много добра, да донесе поводи за оптимизъм, да вдигне духа в съблекалнята, или иначе казано, неговите футболисти да бъдат по-уверени в всичко това, което ги очаква. Още веднъж те отнемат топката, но още веднъж не успяват да се възползват от това. Серия от не толкова хаотични, колкото неточни отигравания от футболистите и на двата отбора. Ново е Боа Ебоа, комбинира с Чинон Солфор. Той с едно докосване потърси Станислав Иванов. Прекалено силно подаване. Още веднъж виждаме случай, в който на Феликс Боа Ебоа е централният защитник, който разиграва топката, който се включва малко по-напред. Добри действия от Станислав Иванов. След това е стрел на Тилев. Ето е първата по-добра възможност в двубоя. Тя отива на сметката на домакините. Неточно изпълнение обаче от футболиста с номер 33. От място почти стреля Тилев. Топка в покой. Трудно изпълнение. От гледна точка и на това как точно да и колко сила точно да придаде при удара си. Тилев обаче сякаш се справи. Просто не успя да намери очертанията на вратата. Даниел Генов сега. Лъчезар Котев се оказа в дясно на защитата. Мартин Смоленски стреля. Ето че Боте Враца отговаря мигновено. И удара на Смоленски обаче е неточен. Ето как видяхме ротация в предни позиции за врачани. Подаване към Даниел Генов, който също знае на как да играе на фланга. Това освободи позиция на Мартин Смоленски, който да влезне към същността на към центъра на терена, получи топката. Наличието на Брайан Перея и на Даниел Генов в предни позиции също позволява на врачани да разменят позиции в атака. Чинон Солфор сега стига до една не толкова лесна топка. Тя отива и до Лъчезар Котев, който стреля. Първо точно изпълнение, но и страхотна намеса от страна на Федерико Бариос.
умее Лъчезар Котев да стреля от подобни позиции. Затрудни максимално вратаря на Врачаните, обаче внимаваше. Сега пък Мартин Ачков включва се в предни позиции. Дублиран от Даниел Генов. Все пак топката стига до Брайан Перея. В този момент пък Мартин Смоленски се оказал на върха на нападението на Ботев Враца. Към момента единствено Мирослав Маринов запазва своята първоначална позиция в стартовия състав. Това обаче до голяма степен се дължи и на факта, че по-голямата част от нападенията на Врачани преминават по левия фланг, на където отново е насочена топката. Мартин Ачков я овладява. Срещу него го става Каскардо, центриране. Получи се и рикошет, за който позволи на Феликс Ебо да изчисти. След това Даниел Генов да сгреши с отиграването си. Още веднъж изпълнението на Лъчезар Котев. Мощно изпълнение. Имаше и футболисти пред погледа на вратаря на Ботев Враца. Той обаче се справи и боксира в страни. Чиносов Ор започва много активно двубоя с много топки към себе си, които той към момента отиграва успешно. Нещо, което сега прави и Брайан Перея към Даниел Генов. Центриране към наказателното поле. Феликс Ебо с глава. Тонислав Йорданов се бори за топката. От Тонислав Йорданов ще се очаква изключително много в днешната среща. Най-резултатният състезател на кърджалийци, 5 попадения и 3 асистенции от началото на сезона, 5 гола, които дойдоха в последните 4 срещи в шампионата, серия от 4 поредни двубоя, в които Тонислав Йорданов се разписва в миналия кръг на 2 пъти при победата срещу Локомотив София с 2 на 0. Разписа се Йорданов и в турнира за Купата на България при победата над Розова долина с 2 на 1. Така че наистина впечатляваща серия от страна на Тонислав Йорданов. Серия, която той ще се надява да продължи и в този двубой. Той пък бе друг от героите в обобщаващото видео преди срещата. Той говори и за своята форма, за която сподели, че до голяма степен се дължи и от цялостното представяне на отбора. Представянето на Ботев Враца обаче можеше да доведе до откриващото попадение. Страхотна възможност за Мирослав Маринов и изстрел, който минава покрай левия страничен стълб. Христо Янев е недоволен, вероятно от завършващи удар. Страхотно движение първоначално на Мирослав Маринов. Още по-добро подаване и невероятна възможност за Ботев Враца, която обаче не е оползотворена. Ето защо Брайан Перея толкова често се връща около централната линия, за да получава топката, за да пуска тези извеждащи подавания. Всичко бе свършено почти до прецизност, с изключение на удара на Мирослав Маринов. Доколко Ботев Враца ще съжалява за този пропуск в началния четвърт час на срещата, остава да разберем от тук до края на двубоя. Но определено тук Врачани трябваше да поведат. Боя с диагонално подаване, което струва ми се не бе насочено към Димитър Велковски. Точно той игра с топката, обаче след това извърши нарушение в нападение. Грешка при разиграването на Ботев Враца и то в момент, в който гостите не бяха сериозно пресирани. Християнов сякаш подсказа на Мирослав Маринов да се успокои, да остави този пропуск в миналото. Това е, изглежда и като най-правилното решение в случая. Да, понякога е много трудно един футболист да се оттърси от подобни мисли, но това е единственият начин да намери силите да се реваншира от тук до края на срещата. Иван Тилев бе изтласкан и принуден да върне до Анатолий Господинов. От какви изходни позиции стартират двата отбора този двубой? Домакините на 6-то място с 24 точки от
14-те си двубоя до момента, 7 успеха, 3 равенства и 4 загуби. Влизане в наказателното поле и добра възможност за домакините. Подаване, което не изглежда никак лошо. Нямаше обаче футболист, който да играе с топката. Станислав Иванов сякаш избърза с своето движение, пък нямаше негов съотборник, който да обстрелва вратата на Бариус. Бран Перея с поредна отнета топка. И след това нарушение в полза на гостите, въпреки претенциите от страна на домакините, че именно Бран Перея е извършил фала тук, само че решението на Християна Гутева изглежда правилно. От гледна точка поне на това, че Бран Перея не е провинилия се футболист, който да извърши нарушение в нападение. Още веднъж ситуацията. По-добрата позиция бе заета от капитана на Врачани. И това принуди Густаво Каскардо да извърши фала. Два пъти повече са нарушенията на сметката на домакините. Част от най-младата подкрепа за отбора на Арда в днешния двубой. Центриране на Смоленски към наказателното поле. Трима играчи в зелено бяха оставени непокрити. Бран Пере игра с глава, не намери очертанията на вратата, но това е един случай, в който защитата на домакините определено не се справи. Да видим имаше ли засада, струва ми се, че не. Трима играчи на Врачани започнаха своето движение и се измъкнаха зад гърба на защитата на Арда. И още един случай, в който статичните положения създават опасност пред вратата на Анатолий Господинов. И трите попадения срещу Славия дошли след подобни ситуации. Точно за това и Александър Тунчев говори за тях. Нарушение срещу Брайан Перея, който добре запази топката с гръб към вратата. Понатрупват се немалко нарушения от началото на срещата. Това естествено не говори непременно за прекалена агресия, а много често и за силно желание. За преса, за отнемане на топката, нещо, което струва ми се по-често прави Боте Враца от началото на двубоя. Бран Перея спечели високата топка, но не я продължи към свой съотборник. Вячки. Борислав Цонев, автора на най-много асистенции в отбора на Арда от началото на сезона. Бо потърси Чинон Солфор, а след това отнемат чисто топката от Бран Перея. Тонислав Йорданов комбинира с Чинон Солфор. Той получава подкрепата от Густаво Каскардо. Станислав Иванов се е оказал на върха на нападението. Това ще принуди домакините да сменят фланга на атаката. Емил Вячки. Прекалено много свободно пространство за Вячки. Виждате колко близо до наказателното поле на съперника. Цонев. Хубави финтове. Центриране на Борислав Цонев. Шанс за Арда и 1-0. В 20-та минута Чинон Солфор отбелязва третото си попадение от началото на сезона и извежда домакините напред. Още една асистенция на сметката на Борислав Цонев. И никакви шансове за Федерико Бариус да се намеси в ситуацията. Още веднъж начина, по който Емил Вячки спечели пространство. След това добрите действия от страна на Борислав Цонев. Топката бе атакувана и от Чинон Солфор, и от Тонислав Йорданов. Първият успя да играе с нея и струва ми се това бе ключовото в ситуацията, защото
признавам си, не проследих добре движението на Тонислав Йорданов, но първо, че Чиносо Фор изглеждаше в по-добрата позиция и второ, не съм сигурен дали Йорданов не бе в положение на засада. Така или иначе, обаче няма никакво значение за Арда, защото резултатът е 1-0. Действията са подновени. Гостите вече трябва да наваксват изоставане в резултата. Още една грешка. Прави впечатление, че при разиграването на Ботев Враца, когато Арда застане близко до съперников състезател, се стига до доста брак в действията на врачани. Станислав Иванов към Тонислав Йорданов, той още надясно към Каскардо. Още един случай, в който Каскардо получава цялото пространство по десния фланг, защото Станислав Иванов много често застава близо до Чиносо Офор. Тилев не е фаулиран, така че страничното хвърляне е в полза на Ботев Враца. Претенции от страна на състезателя с номер 33. Още веднъж съприкосновението между Тилев и Мирослав Маринов. Нападение на Ботев Враца. Топката стига до Бран Перев в наказателното поле. Феликс е срещу него. Капитана на Врачани успява да запази топката в очертанията, въпреки претенциите на домакините. Мартин Ачков не се справи срещу трима съперникови състезатели. Арда сега може да контратакува. Тонислав Йорданов подава наляво и нападението за кърджалици продължава свободно пространство по левия фланг. Тилев с топката, дублирани от Велковски. Подаването именно към левия краен бранител. Той центрира на меса и ъглов удар в полза на домакините. Не е лош преход от защита в атака, но сякаш не е достатъчно експедитивен от страна на домакините. И все пак, те стигат до статично положение. Борислав Цонев, който записа седмата си асистенция от началото на сезона, ще се надява да добави още една на своята сметка. Късо изпълнение обаче, Станислав Иванов връща към Цонев. Ето го и неговото центриране. По-силно и по-трудно за овладяване. Все пак Велковски се справи. Продължава да владее и стреля Велковски. Удар, който минава покрай вратата. Още един случай, в който Христо Янев не изглежда доволен от действията на неговите футболисти. Тук претенциите на наставника вероятно идват от факта, че прекалено свободен бе оставен Велковски и бе му оставено място и за изстрел. Още веднъж отнета топка Станислав Иванов, обаче не успя да играе с глава. Все още без точен удар за Ботев Враца. 4-3 седмичи изпълнение по посока на двете врати. Като най-запомняща се ситуацията пред врачани, може би тази от началото на срещата и удара на Мартин Смоленски. Ботев Враца, който започва този двобой на 14-то място с 12 точки и само 3 победи от началото на сезона. Една в последните 8 двобоя. А за последно отборът спечели през месец август, в края на месец август, в гостуване на Локомотив София. Говоря за победа в двобоите далеч от стадион Христо Ботев в Северозапада. Труден е сезона за Ботев Враца цялостно, още по-труден е в гостувания обаче. Един единствен успех
и само 3 отбелязани гола далеч от Враца. Като логично, футболистите на Христо Янев разполагат с най-слабото нападение във визити. От своя страна пък Арда е един от трите отбора, който все още не е допускал загуба като домакин. 5 победи, 1 равенство с Беро, 1-1 тук в Кърджали. Единствено отборът на Александър Тунчев, Черноморе и Лудогорец все още не са губили двубой в своя дом. Цялостно по-големите проблеми за кърджалийци идват в гостуванията. И там обаче те сякаш започнаха да намират своята игра. 2 победи, 2 равенства и 4 загуби далеч от арена Арда. Но самият Александър Тунчев говори в последните дни, определяйки като една от най-важните цели пред него и футболистите му да постигнат постоянство в представянето си. Нещо, към което той се стреми и нещо, което изглежда по-близо като достигане, поне според думите на наставника. И резултатите го показват. Един евентуален успех днес може да доближи отбора на Арда сериозно до първите места в класирането. Станислав Иванов се измъква от Мартиначков, центриране след това. Топката обаче е блокирана. Доста перспективно изглеждаше това нападение за домакините. Не завърши по добър начин за тях. Смоленски. Диагонално подаване към Мирослав Маринов, който ако владее може да се надиграва 1-1. Направи го, но след това сбърка с подаването. Борислав Цонев. Борислав Йорданов реши да не избързва с развитието на това нападение. И топката отново е в краката на играча с номер 10. Домакините са тези, които владеят повече топката от началото на двобоя. Това е видно и без да поглеждаме към статистиката, тя обаче го потвърждава. Още един случай, в който Феликс Ебоебо достига до централната линия, комбинира с Каскардо, той към Чиноусо Фор. Технично отиграване, шанс за Станислав Иванов. Изстрел, който е отразен от Федерико Бариус. Опита се сякаш Станислав Иванов да стреля под плонжа между краката на вратаря на Боте Враца. Той обаче бе готов за това отиграване. Страхотно подаване преди това от Чиноусо Фор. Липсваше и силата при изпълнението на Станислав Иванов и това допълнително улесни задачата на Федерико Бариус. Кристиана Гутева обяснява на Чиноусо Фор вероятно защо точно не бе отсъдено нарушение, въпреки претенциите на нападателя. На Александър Тунчев последните 4 срещи Арда няма допуснато поражение. 3 победи, 1 равенство, освен всичко друго, 3 поредни двобоя, които завършват с успех при 6 отбелязани гола и само 2 допуснати. Влизане в наказателното поле, претенции за дуспа от страна на гостите. Християна Гутева обаче е на мнение, че такава няма, така че към момента играта продължава. Вместо това Иван Тилев със страхотно отиграване. След това обаче
си поведе топката малко по-дълго. И все пак нападението за домакините продължава. Отново Тилев. Надясно към Станислав Иванов. Той е дублиран от Каскардо. Станислав Иванов продължава да играе сам и след това бърка с подаването. И тук няма нарушение. Играта продължава. Смоленски има свободно пространство, което да превземе. По двата фланга са Брайан Перея и Даниел Генов. Топката стига до капитана на Врачани. Той изчаква и неговите съотборници да се включат. Все пак комбинира с Смоленски, който не успя да играе с глава. Трите победи, за които говорих, поредни победи от страна на Арда, дойдоха в миналия кръг срещу Локомотив София с 2 на 0. В последното домакинство на отбора, което бе на 25 октомври в 13-я кръг срещу Септември с 2 на 1. И в гостуване в Бистрица срещу ЦСКА 1948 отново при резултат 2 на 1. Иначе, както вече говорихме, отборът на Александър Тунчев стигна до победа в турнира за Купата на България в 16-ти на финалите срещу Розова долина в Казанлък. Тогава Тонислав Йорданов и Иво Казаков се разписаха. Отборът на Ботевратца също стигна до победа в турнира за националната купа. Само да видим обаче как ще се защити в тази ситуация. Към момента добре, изчиствайки топката, която е в краката на Густаво Каскардо. Футболистите на Христо Янев стигнаха до победа с 2 на 0 в гостуване на спортист Своге. Мирослав Маринов и Мартин Смоленски се разписаха в онзи двубой, а във вчерашния ден и двата тима научиха следващите си съперници в осми на финалната фаза. И двата тима ще трябва да се изправят в регионални дербита срещу съперници. Отбора на Арда ще гостува на Крумовград, макар да го направи в Пловдив на спортен комплекс Никола Щерев Старика, а не в Крумовград, докато Ботевратца ще трябва да пътува съвсем малко, за да се изправи срещу Локомотив Мездра, единственият представител на трета лига в осмина финалната фаза. Още веднъж случая, в който Даниел Генов поиска дуспа, Емил Вячки бе футболистът най-близо до състезателя на Ботевратца. Струва ми се обаче, че няма как да говорим за дуспа в случая. И точно за това и Християна Гутева бе на това мнение. Точно за това и Волен Чинков и Георги Тодоров не се намесиха. Още един ъглов удар в полза на домакините и още един случай, в който Борислав Цонев ще центрира. Логично, че Нонсо Офор, Емил Вячки и всички високи футболисти в наказателното поле. Подаване на близката града. Брайан Перея изчиства с глава. Това дава шанс за контратака. Не бе доволен Александър Тунчев от факта, че втората топка не бе спечелена от неговите футболисти. Даниел Генов продължава да владее въпреки опитите на Тилев да го спре. Димитър Велковски също не прецени топката. Шанс за Ботевратца, центриране ниско по тревата. Мирослав Маринов не успя да засече подаването към себе си, а зад него нямаше негов съотборник. Добро включване на Деян Лозев и никак не лошо подаване. Боя с хубаво извеждащо подаване към Чинонсо Офор. Шанс за нападателя. Затворен все пак продължава да владее и задържа в наказателното поле. Каскардо с центриране или поне опит за такова. Мирослав Маринов го блокира и отсъждането е за удар от вратата. Добри действия на младия състезател в дефанзивен план, който се е оказал на левия фланг. Мартин Смоленски вече действа отясно. Даниел Генов и Брайан Перея постоянно разменящи позициите си в атака.
Овячки срещу Мартин Смоленски. Добра намеса на централния защитник и само странично хвърляне за Ботев Враца. Десетца минутите до края на редовното време на първата част. Арда продължава да води в откриващия двобой от 15-я кръг в FBET Лига с 1-0. Попадение на Чинонсо Офор дошло в 20-та минута след асистенция на Борислав Цонев. Стефан Цонков комбинира с Смоленски. Не можа той да подаде по добър начин към Даниел Генов, който след това извършва нарушение срещу Борислав Цонев. Ето част от привържениците на домакините. По-рано днес от клуба излязоха с съобщение към феновете в Кърджали. От него стана ясно, че днес на стадиона ще присъства екип на турска медия, който ще снима филм за 100 годишнината на клуба. Като ще бъдат заснети феновете, вече са били заснети интервюта с собственика на Арда. На която бе отпразнувана през месец август. Очевидно бъдеща сериозен интерес и в съседна Турция. Още един случай преди малко видяхме, в който Емил Вячки напредна в половината на съперника. Прави впечатление, че и Вячки, и Феликс е боя. Не се притесняват да се качват високо по терена. Борислав Цонев ще центрира. Това е неговото подаване. Няма как футболист на Арда да играе с топката, защото тя е изчистена във ъглов удар. Повечето статични положения от началото на двобоя обаче сякаш са на сметката на домакините. От гледна точка на ъгловите удари предимството е безапелационно, но не само те създават проблеми за Ботев Враца. Иван Тилев сега се центрира на близката града, топката е изчистена. Трябваше по-добър начин да се справи състезателя на домакините. Той сега изпълнява страничното хвърляне бързо. Но след това е изпреварен от Мирослав Маринов. Крайна сметка отсъждането е за нарушение. И то струва ми се безспорно, гледайки тези повторения. Споменах ми вече дебют, т.е. юбилен, простете, двобой за Александър Тунчев. Двобой номер 80 за 43-годишният наставник. 15-ти сблъсък, т.е. 16-ти вече сблъсък при втория му престой. Първият бе между юли 2022 и февруари 2024, когато записа 29 успеха, 14 равенства и 21 загуби. И бе много близо до това да класира отбора за участие в европейските клубни турнири. Спомняте си драмата преди вече
3 сезона, ако не се лъжа. Спечели на двубой срещу Славия тук на Арена Арда и след това решаващия бараж, който обаче бе загубен в гостуване на Левски. Мигове, в които Мботе Враца се настанява в половината на съперника, владее топката. Нападението изглежда добро до момента, в който Емил Вячки не се намесва и изчиства в странично хвърляне. Затрудни максимално Даниел Генов Смоленски с подаването. Топката е отнета и възможността за контратака е за Арда. Борислав Цонев търси с подаване Станислав Иванов. Топката е продължена от Мартин Ачков. Добри действия на Федерико Бариус, който се потруди, за да успее да овладее и да лови по-точно. Цонев с шпагат, който бе на път да сложи край на разиграването за Ботев Враца. Все пак топката остава за гостите. Давид Суарес разписал се във вратата на Славия. Иначе записваш той едва 13-тия си двубой като футболист на врачани в елита на България. 23 години испанският полузащитник пристигна с свободен трансфер във Враца. Бързо обаче се превръща в важна част от състава. Даниел Генов с ново подаване и още един случай, в който сякаш гледаме идентични ситуации. Добро включване по десния фланг за Деян Лозев и липса на добро подаване от страна на Даниел Генов, което позволява пък на Емил Вячки да пресече. Опит сега за нападение по левия фланг. Диагонално подаване към Ачков, който овладява. Каскардо веднага скъсява дистанция. Ачков овладее и опитва да намери свой съотборник. Велковски играе с глава и изчиства. Владението обаче продължава да бъде за Ботев Враца. Този път подаването стигна до Лозев. Хубаво отиграване, смяна на посоката и още едно падане в наказателното поле. Още един случай, в който Дуспа не е отсъдена. Борислав Цонев не си поведе топката по най-добрия начин и това ще позволи на Суарес да я върне чак до Федерико Бариус. Заключителни минути на първото полувреме. В следните няколко минути Ботев Враца се опитва да притисне съперника, да владее повече топката. Ще доведе ли това обаче до ситуация пред вратата на Анатолий Господинов? Давид Суарес, добре намира Ачков. Дал Каскардо, тук сякаш извърши нарушение или поне първоначално изглеждаше така. Няма сигнал от Християна Гутева. Странично хвърляне в полза на домакините в крайна сметка. Още веднъж ситуацията. Ами може би тук Ачков наистина стигна пръв до топката. Извини се веднага, Суарес, за неточността при подаването. Последни секунди на първото полувреме, които преминават с нападение на Ботев Враца. Не лошо центриране от страна на Ачков. И Мирослав Маринов и Брайан Пере обаче останаха пред топката. А сега изпратена силно към Чинон Суофор. Мартин Бачев трябва да внимава, връща към Бариус.
доколкото разбирам от колегите, добавено време към редовното на първата част няма да има. Тук много, много рисковани действия. Тук обаче завършват по добър начин за Ботев Враца. В този момент завършва и първото полувреме. Арда и Ботев Враца се оттеглят на почивка при резултат 1-0 в първия двубой от 15-я кръг в FBET Лига. Попадение на Чинон Софор прави разликата между двата тима. То дойде в 20-та минута. Имаше още някои нелоши ситуации за домакините. Ботев Враца в края на полувреме. А тя започва в този момент. Поглеждаме към 22-мата на терена. На вратата за домакините е капитана Анатолий Господинов. Пред него 4-ма в защита. Густаво Каскардо, Феликс, Ебоя, Боя, Емил Вячки и Димитър Велковски. Пред тях 2-ма опорни полузащитници Борислав Цонев. Заедно с Лъчезар Котев. По двете крила действат Иван Тилев и Станислав Иванов. Атонисов Йорданов е зад гърба на централния нападател и голмайстор. Единственият голмайстор до момента Чинон Софор. За Ботев Враца на вратата е Федерико Бариос. Пред него четиримата в защита Деян Лозев. Заедно с Стефан Цонков, Мартин Бачев. И отляво Мартин Ачков. Що се отнася до двамата опорни полузащитници Дилян Георгиев и Давид Суарес. Пред тях атакуващите състезатели вече в по-различен състав. След влизането и на Даниил Кондраков, иначе Мартин Смоленски, Даниил Кондраков, Даниел Генов и Брайан Перея. Именно Даниел Генов играе с топката. Смоленски обаче сбърка след това с паса си. Иван Тилев добре поиска топката от Велковски, бе притиснат в гръб, обаче я загуби. Лозев реши да не комбинира с Даниел Генов, намери обаче Брайан Перея, той връща към Суарес. Прекалено лековато от игра топката. И това дава шанс за контратака на Арда. От този момент обаче, когато тя приключва за съжаление на Александър Тунчев и за едно действие будещо недоволство от състезател, от треньора, простете. Недобре изчистена топка след това. И все пак владение в полза на домакините. Тонислав Йорданов се бори за топката и заедно с Борислав Цонев. Тонислав Йорданов все още не получил възможност за изява пред вратата на съперника в днешния двобой. Александър Тунчев знае, че неговите футболисти ще се нуждаят от още усилия, от още попадения, за да стигнат до трите точки в двобоя. Виждаме и първото официално предупреждение и първия случай, в който има и по-сериозни искри между футболистите на двата отбора. Емил Вячки и Брайан Перея в разговор. Защо се стигна до жълтия картон? Ето е ситуацията. И след това действия от страна на Борислав Цонев, които можем да определим като излишни, като такива, които можеше да бъдат пропуснати от Цонев. Ако не се лъжа, това е петия жълт картон от началото на сезона за Борислав Цонев, така че той ще пропусне следващата среща на своя тим, която ще бъде след паузата в шампионата за двобоите на националните тимове. Знаете, уважаеми зрители, след този кръг следва пауза в шампионата, период в който националният ни отбор ще изиграе последните си две срещи от Лигата на нациите.
гостуване на Люксембург и домакинство на Беларус. След това обаче до края на годината програмата и за двата отбора не е никак лека, цялостно за отборите в елита. Ще си говорим за това обаче в по-късен етап от срещата. Густаво Каскардо с много рисковани действия. Овладя първоначално на гърди, след това Кондраков извършва нарушение срещу Феликс Ебоа. В нападение от страна на Станислав Иванов. Стефан Цонков с подаване в предни позиции към Брайан Перя, който много трудно да овладее. Опитват домакините да задържат топката по-дълго време в свое владение, дори без да бъдат толкова активни в атака, защото в края на първото полувреме отбора на Ботев Враца бе в рамките на няколко минути бе поел контрола на топката. И вероятно задача номер едно, което определил Александър Тунчев, именно това връщане на владението, защото през почти цялото първо полувреме то бе със сериозна разлика в полза на отбора на Арда. Нападение, което преминава през Борислав Цонев. Той намира Тунисов Йорданов. Изстрел на Тунисов Йорданов над вратата. Ето е възможността за гол майстора на домакините. Той обаче не успя да намери очертанията на вратата на Париус. Иначе хубаво подаване от страна на Цонев. Заложи на техниката по-скоро. Тунисов Йорданов. Все пак, първата добра възможност за второто полувреме. Дали Тилев ще стигне до топката? Това направи Стефан Цонков. Владението все пак е за Арда. Чинон Сулфор задържа Мартин Бачев, след като бе в по-неизгодната позиция. Стоянев знае, че въпреки изоставането в резултата, неговият тим остава близо до съперника
и във всеки един момент може да го нарани, и то сериозно. Но Ботев Враца, освен с това, че губи в срещата, ще трябва да се бори и с статистиката до голяма степен. Много често не играе своята роля в футбола, но пък някога носи и тежест у футболистите. Все пак да видим това нападение на Арда. Центриране на Цонев. Деян Лозев се намесва. Димитър Велковски не успя да отиграе. И сега Ботев Враца може да контратакува. Брайан Перея. Дава още наляво, където е Кондраков. Брайан Перея по някакъв начин продължава да владее. Вече е близо до наказателното поле. Е опит за двойно подаване между Перея и Смоленски. Станислав Иванов продължи топката, но Чинософор нямаше как да играе с нея. За каква статистика ви споменах преди малко? Това е 12-ти сблъсък между двата отбора в елита на България. 5 победи за Арда, 5 равенства и един единствен успех за Ботев Враца. Но в срещите в Кърджали съставът на Александър Тунчев има 4 успеха и 1 равенство. А врачани нито веднъж до момента в историята не са стигали до 3-те точки, отбелязвайки само 6 попадения в тези на 5 двубоя. Единствената победа за Ботев Враца идва през 2020 година. Чинософор сега ще се опита да отдалечи още врачани от успеха и от завръщането в срещата като цяло в днешния ден. Велковски към Тилев, сбърка с подаването обаче. Даниел Генов е там, за да пресече в трудна ситуация. Опитният футболист не успява да спечели каквото и да било. А страничното хвърляне е в полза на Ботев Враца, но и болката остава за гостите в лицето на Дилян Георгиев, който е на терена. Силово единоборство между двама полузащитници, Лъчезар Котев и Дилян Георгиев. Това е една статистика, която да даде малко поводи за оптимизъм за привържениците, които видяхте. След сериозното превъзходство по отношение на владението на топката през първото полувреме, врачани започват да намаляват изоставането си поне в този компонент. Иначе през миналия сезон двата отбора се изправяха един срещу друг два пъти, имайки предвид, че в края на кампанията бяха в различни групи. Както вече говорихме, врачани се бореха за своето оцеляване до последно, докато Арда бе част от втора група, борейки се за участие в Европа. Да видим обаче това нападение. Станислав Иванов с изстрел, 2-0. Ето момента, в който играчите на Александър Тунчев правят много сериозна крачка към трите точки в двубоя. Момент от срещата, в който защитата на Ботев Враца бе неподготвена. А Станислав Иванов за пореден път показа, че може да се справя по великолепен начин от подобни ситуации. Разписвайки се по диагонала и без да остави никакви шансове на Федерико Бариос. Още веднъж ситуацията. Чинософор този път се превръща в асистент. Мартин Бачев се опита да скъси дистанция спрямо съперника. Извън позиция обаче цялостно защитата на Ботев Враца много трудно можеше да реагира при бързия преход на съперника и в крайна сметка всичко завършва с втори гол. Пето попадение за Станислав Иванов от началото на сезона. По този начин той изравнява Тонислав Йорданов в надпреварата между играчите на Арда за най-резултатен състезател. Тя обаче, вярвам, няма никакво значение за нито един от тях, ако отборът продължава да върви напред. Нещо, което се случва и в днешния двубой, поне вече почти в 60 минути от него. Дълго подаване за Диан Лозев, с което десния крайен бранител нямаше как да играе. Иначе, връщайки се на двубоите през миналия сезон между двата отбора, успех с 4-0 тук на арена Арда.
превърнал се и в най-изразителната победа в историята на съперничеството. И победа с 2 на 1 на Кърджалици в гостуването в Северозапада. Борислав Цонев и Тонислав Йорданов тогава се разписаха късно попадение от дуспа на Йорданов. А Станислав Иванов, който сега направи резултата 2 на 0, се разписа в последното домакинство на Арда срещу този тим. Иначе тогава Тонислав Йорданов и Абубакар Тунгара, който продължи кариерата си в Китай, на два пъти оформиха и крайния резултат. Центриране от ляво на нападението на Ботевраца, което не завършва по добър начин. Христоянев ще погледне отново към резервната скамейка, ще се опита да реагира вече на по-сериозното изоставане на своя отбор с двама души от скамейката. Спас Георгиев и Стефан Велев ще се появят на терена. Съвсем скоро разбираме кои са и напускащите състезатели. Александър Тунчев се хвана за главата, малко се притесни от действията на Анатолий Господинов. Те обаче завършиха позитивно. Неведнъж Александър Тунчев и в кръга на шегата е казвал, че няма двубой, в който неговите футболисти да го оставят да го изгледа на спокойствие. Е, към момента те водят убедително, комфортно, нека да кажем. Сблъсък в центъра на терена. И проблем и болка в главата за футболист на Арда. Ако не се лъжа, това е Борислав Цонев. Още веднъж ситуацията. Претенциите на Христоянев, които вероятно и вие сами чувате, уважаеми зрители, са за това, че Борислав Цонев в случая трябвало да получи втори жълт картон и съответно да остави Кърджалици с човек по-малко на терена. Първоначално изглеждаше така, сякаш Християна Гутева ще даде авантаж в ситуацията, когато обаче видя, че има удар в главата на Борислав Цонев. Веднага спря играта, нещо, по което заслужава адмирации. Вече бяха извършени и двете промени в състава на Ботевраца. Дилян Георгиев заменя Стефан Велев. Спас Георгиев пък ще вземе мястото на Мартин Смоленски. Давита Кинтола пък ще бъде първата промяна от страна на Александър Тунчев. Той ще замени Борислав Цонев, който първо, че има жълт картон, второ преди секунди получи удар в главата. И дори да не изглежда, проблемите да не изглеждат сериозни за Борислав Цонев, нещо, което е похвално и оптимистично, то напълно логично Александър Тунчев, имайки предвид официалното предупреждение, имайки предвид и ситуацията преди малко, да го замени и то веднага. Кинтола вече записа своя официален дебют с екипа на Арда в двубоя с Локомотив София, когато записа минути в шампионата. Иначе футболист, който, за когото по-скоро, Александър Тунчев сподели, че отдавна е в отбора, колко точно е периода няма как да знаем, но документални са били проблемите, които са
възпрепятствали по-ранното му участие и по-ранния му дебют за отбора на Арда. Сега обаче той вече в състава на 24 години иначе. Отборен полузащитник. За последно играл в Латвия. Девет поредни двубоя, в които Арда няма загуба срещу този съперник. Четири победи и пет равенства в този период. Споменахме вече за последно Ботевград, спечели през 2020 година. И то като домакин. Освен всичко друго, състезателите на Александър Тунчев в серия от 9 поредни домакинства без загуба. 7 успеха. Две равенства в този период, като за последно в края на редовния сезон на миналата кампания загубиха от ЦСКА с 2 на 3. То в един двубой, в който видяхме обрати. Пазгодиев с едно от първите си отигравания, след като се появи в игра. Центриране, с което Вячка се справя. А тук нарушението е в полза на домакините. Димитър Велковски. Изпитващ сериозна болка. Даниел Генов също е на тревата. Претенциите на Генов са, че тук е трябвало да има нарушение в полза на Ботев Враца. Така или иначе положение, което завършва с фаул в полза на домакините. Ами опасна играта на Даниел Генов. Димитър Велковски също осъществява контакт с съперниковия състезател. Може би все пак крайният бранител стига пръв до топката, но водещото в случая е опасната игра, застрашаваща здравето на съперника от страна на Даниел Генов или високо вдигнатия крак. Остава Каскардов в наказателното поле, спрян от Мартин Бачев, така че го удря в полза на Арда. Поредния в двубоя, можем да кажем. През първата част Иван Тилев изпълняваше някои от статичните положения. Вече с излизането на Борислав Цонев, вероятно доста по-големи ще бъдат задълженията на играча с номер 33 в тези ситуации. Ето го и неговото изпълнение. Браян Пере обаче изчиства топката. Избрава се Давита Кинтола и топката стига чак до Анатолий Господинов. Тонислав Йорданов спокойно подсказа и на Кинтола, че не трябва да се избързва в случая. Един аспект от играта, в който има паритет между Арда и Ботев Враца. По 11 нарушения за двата отбора. Бройка, която изглежда сериозна, но пък и бройка, която не винаги ни изненадва. Когато говорим за срещи от елита на България. В 70-та минута пък идва първия гол в удар за Ботев Враца. Прословутите статични положения, за които говорихме в хода на срещата, за които Александър Тунчев говори. Да видим дали сега Ботев Враца може да се възползва от тях.
Преди да се стигне до изпълнението обаче, Християна Гутева ще подскаже точно как трябва да се държат футболистите на двата отбора в наказателното поле. Тук центрирането на близката града. Там Мартин Начков се опита да продължи с глава, но неуспешно. Спас Георгиев пък свърши достатъчно, за да не позволи контратака за Арда. Имаше съдийски сигнал играта да бъде подновена. Това обаче не се случва, защото Феликс е бое в наказателното поле и връзва връзките на своите обувки. Получава Спас Георгиев по десния фланг. Свободен бе оставен Спас Георгиев. Тук неразбирателство между Даниел Генов и Брайан Перея изигра ролята, за да не се стигне до добър развой. Деян Лозев обаче от нея комбинира с Кондраков. Той вече в наказателното поле срещу Ебо и Каскардо е там. Стефан Веле стреля. Мощен удар, но много неточен. Бубакар Траоре пък ще бъде следващата промяна от страна на Христо Янев. Той ще замени Даниел Генов. И така наставник разполага с още една промяна на своята сметка и с още едно спиране на играта. Докато Александър Тунчев има още 4 промени в разположение и 2 спирания на играта. Също без точен удар по посока на вратата на Анатолий Господинов от страна на Боте Враца. Нещо, което със сигурност притеснява Христо Янев. Стоянев, който между другото има само един двубой като наставник срещу Арда през сезон 2022-23, който завършва наравно един на един. Тогава Христоянев като наставник на Пирин се изправя срещу отбора от Кърджали. Тогава е единственият случай, в който той се изправя срещу Александър Тунчев. Данил Кондраков е автора на първия точен изстрел във вратата от страна на Боте Враца. Той обаче не представляваше проблеми за Анатолий Господинов. Хубаво включване на Кондраков и добро подаване от страна на Деян Лозев. Макар да не са се изправили много пъти край тъч линията един срещу друг, Александър Тунчев и Христо Янев оставили много трайна следа в историята на ЦСКА като състезатели. Бившият централен защитник, който сега ръководи отбора на Арда с 107 двубоя в всички турнири, 18 попадения, двукратен шампион на България, носител на купата на България, носител на суперкупата и два периода в армейския клуб между 2006 и 2008 и 2014 и 2015. Христо Янев пък с 208 срещи с екипа на ЦСКА, 72 гола и 34 асистенции, двукратен шампион, носител на купата на България и също два периода в отбора на ЦСКА. Сега и двамата обаче, не спирайки за момент своето развитие, опитвайки се да наложат своя стил на игра и своя поглед над играта в своите клубове. И двамата, между другото, завърнали се начело съответно на Арда и Боте Врата след кратък престой, след кратко отсъствие, по-точно казано, и кратък престой на други наставници, заменили ги. В случая на домакините Николай Киров за кратко се завърна в отбора, преди отново Александър Тунчев да го поеме за втория си престой, докато в Боте Враца Тодор Янчев
замени Християнов, който напусна клуба след края на сезона и след драматичното оцеляване в елита след спечеления бараж срещу Марек Дупница след изпълнение на Дуспи. Между другото, след неубедителното представяне от страна на Боте Враца в последно време, преди успеха в турнира за купата и преди победата над Славия, се заговори за евентуални разговори между Християнов и ръководството за евентуален ултиматум, който е поставен пред наставника. От клуба обаче излязоха с официално изявление, с което искат да разсеят всички тези информации, определящи ги като неверни. И заявявайки вярата и доверието си към Християнов. А това всъщност в последните десетина дни, нека да кажем и малко повече, не бе единствената добра новина за привържениците на Боте Враца. Преди двубоя със Славия стана ясно, че клубът вече няма задължения и към един от държавните органи. Така че извън терена все позитивни неща за Боте Враца. На терена в миналия кръг позитивен успех. Днес, доколко Християнов е доволен от начина, по който Боте Враца играе, защото от резултата няма как да бъде, ще разберем след края на срещата. Фор с Мартин Бачев на гърба си. Първоначално бе на път да запази, след това загуби. Толи Господинов с подаване напред. Отново Чинон Суфор е адресат на паса. Играта е с топката, претендира, че е бил изблъскан в гръб. Няма нарушение според Християна Гутева. Деян Лозев пък се справя с Велковски. Но техничното отиграване не свърши работа в случая. Нарушение от страна на Давид Суарес. Кинтола да загуби притежанието. След това с неговата помощ за защита се стигна до върната топка, но в крайна сметка владение в полза на Боте Враца. Данил Кондраков изпреварен от Тилев. Това дава шанса на Чинон Суфор, който продължава да владее. Чинон Суфор с шанс за трети гол. Топката е отразена от Федерико Барио. За случая Чинон Суфор и Станислав Иванов си попречиха, за да видим трето попадение във вратата на Боте Враца. По какъв начин само обаче централният нападател устоя на всички, на целия този натиск от защитата на съперника. Не загуби равновесие в нито един миг. Просто в края на своето движение се оказа прекалено близо до Федерико Бариос, който бе излязъл за да скъси дистанция. Сега добра намеса от страна на Анатолий Господинов, който веднага подхваща нападение за състава на Арда. Тонислав Йорданов с подаване към Станислав Иванов. Може би леко прибързани действия. Или поне не такива, които да изненадат защитата в зелено. Ние постепенно се насочваме към последните 10 минути от редовното време на двубоя.
Арда продължава да води с 2 на 0, благодарение на попаденията на Чиносо Фори Станислав Иванов. Към втория гол Майстор бе насочена топката. Разполага се с много скорости Станислав Иванов и Мартин Ачков. Последният направи всичко възможно, за да запази топката. Тя обаче във владение на Арда. Още веднъж случая. И добрата ситуация открива се пред Чиносо Фор. Федерико Бариус обаче се намеси. Нито Суарес, нито Цонков, нито след това и Мартин Бачев успяха да се справят с Чиносо Фор. Тук за момент сякаш се зачуди Чиносо Фор как да отиграе. Видя и Станислав Иванов, помисли си може би и за подаване, но е факт, че двамата си попречиха в случая. Още една промяна, която ще подготви Александър Тунчев. Борис Тютюков ще се появи на мястото на Иван Тилев. Бачев би трябвало да стигне първо топката. Точно това се случва. Това е момента, в който Тютюков ще замени Иван Тилев. Не е лош двобой за Тилев, който хвърли много усилия в предни позиции. И допринасяше за нападенията на Арда. Стоянов много добре познава футболиста, който се появява в игра за съперниковия състезател. Не само заради целият анализ, който вярвам от Враца е направил на съперника, но и заради това, че наставникът е ръководил Борис Тютюков и в Пирин, и в миньор Перник. Пресечено подаване от страна на Деян Лозев. Той комбинира с Брайан Перя, който запази с гръб. Добри действия обаче от страна на Велковски, който спира Спас Георгиев. Още веднъж добрия шпагат. Страничното хвърляне последва и центриране. В крайна сметка Ботевраца получава ъглов удар. Изпълнение на Спас Григив отново на близка игра. Топката не е изчистена. Претенциите са за игра с ръка. Няма отсъдена такава, сега обаче ще има достатъчно работа за Волен Чинков и Георги Тодоров. Точно за това подсказва Християна Гутева, че тя изчаква потвърждение от своите асистенти, VAR-арбитрите. Очевидно нищо нередно, играта много бързо подновена. Стефан Велев отнема. Деян Лозев се центрира на Анатолий. Господинов излиза и лови. Остава Каскардо. Станислав Иванов. А тук сериозна неточност при подаването. Още веднъж ситуацията. Абсолютно никаква игра с ръка в случая. Удари се топката в бедрото на Борис Тютюков. Стефан Велев. Загуби топката в крайна сметка. Булкар Траоре сега е с нея. И отново Велев. Наказателното поле.
Ачков ще успее ли да центрира? Отговорът е не, защото Лъчезар Котев се намеси. Получи се и рикошет, а след това Велев не затрудни особено Анатолий Господинов, но не бе това и първоначалното желание на халфа. Визирам начина, по който той центрира. Един евентуален успех за Арда ще означава, че отборът е на петата позиция с равен брой точки с четвъртия Спартак Варна по 27. Само на две точки от Левски и Ботев Пловдив. Ботев Пловдив, който ще приеме отбора на Локомотив София в следващата среща, която може да наблюдавате в нашия ефир, уважаеми зрители. Докато Ботев Враца ще остане 14-ти с 12-те си точки. Споменах ви, че от тук до края на годината има немалко двубой и за двата тима. След този кръг е време за пауза в шампионата, както говорихме. Пауза, в която националният ни отбор ще изиграе своите последни две срещи. Пауза, в която ще може да се насладите на много двубой от Лигата на нациите в ефира на каналите на Диема Екстра. След нея започва и по-скоро идва времето за реванш. С този кръг, който стартира днес, стигнахме точно до средата на шампионата. Край на есенния полусезон. Спас Георгиев с топката. Още две промени ще има за Александър Тунчев. Добра възможност се открива пред Арда. Борис Тютюков стреля. Топката минава по крайбратата. Страхотна възможност за трети гол в двубоя. Той обаче така и не падна. Тонислав Йорданов ще бъде заменен от Баран Аксака. Стефан Статев пък ще вземе мястото на автора на второто попадение в срещата. Станислав Иванов. Не успя Тонислав Йорданов да продължи впечатляващата си голова серия след 4 поредни двубоя в шампионата с попадение. Днес той така и не се разписа, това обаче направи Станислав Иванов. Иначе до края на годината за отбора на Арда предстои гостуване на Локомотив Пловдив, гостуване на Крумовград, след това домакинство на Лудогорец. Както и двубой с Хебър и с Крумовград за Купата на България. Иначе срещата с Локомотив Пловдив, която ще бъде първа след паузата в шампионата, ще бъде домакинство, така че моля да ме извините. Програма, която ако Арда продължи със силното си представяне в двубоите от дома, може да се окаже благоприятна за тима на Александър Тунчев, такава, която да носи още и още точки и да помогне на тима да се доближи още повече до челните позиции. Що се отнася до Ботев Враца, пък двубоите до края на годината предвещават гостуване на Ботев Пловдив, домакинство на Левски, гостуване в Стара Загора на Берое, домакинство на Черно море и регионалното дерби с Локомотив Мездра в Мездра в осмина финалната фаза в турнира за Купата на България. Доколкото разбирам от колегите, пък три ще бъдат минимално добавените минути към редовното време.
Бой, в който всичко изглежда решено. Ще има официално предупреждение в края на срещата на Димитър Велковски. Той първоначално бе приканен от Християна Гутева да не се опитва да печели ценни секунди. След това, в момента, в който се изправи на крака, изчисти топката в страни. В момента, в който получаваме потвърждение за трите добавени минути, Баран Аксака бе близо до това да се измъкне. Мартин Бачев се справи с него обаче. Деян Лозев. Диагонално подаване. Стефан Велев, дублиран и от Мартин Ачков. Решава да задържи и все пак да подаде наляво. Паз Георгиев опита се технично да продължи нападението, не се получи. Борис Тютюков взе по-добра позиция, не е бил фаулиран обаче. Данил Кондраков не се получи с подаването си към Брайан Перея. Митър Велковски сега с много свободно пространство, няма и да избързва с своите действия. Най-ценното за Арда ще бъде да задържи топката в този момент. Точно преди Борис Тютюков да играе с нея, все пак той се справи с овладяването и Баран Аксака с опит за извеждащ пас. Не успя да намери Стефан Статев. Две от добавените 3 минути вече изтекоха. Арда устремен към 8-я си успех от началото на сезона, към продължаване на серията без поражение, към продължаване на впечатляващото представяне като домакин. С един, можем да кажем, рутинен успех срещу Боте Враца. Тук претенциите са за игра с ръка. Християна Гутева обаче показва, че Давид Суарес е овладял с рамо. Време за едно последно нападение за Боте Враца и може ли то да бъде застрашаващо вратата на съперника? Брайан Перея не може да се пребори за високата топка. А в този момент чуваме и последния съдийски сигнал. Отбора на Арда се изкачи до петата позиция. Събира 27 точки в своя актив след победата с 2 на 0 над Боте Враца. Чинон Софор през първото полувреме и Станислав Иванов след асистенция на централния нападател.